Дом е с триъгълен план. Тя е изпълнена в много характерния за социализма в Източна Европа и Съветския съюз неокласически стил. Това е един много особен неокласицизъм, който, разбира се, е обогатен с елементи, свързани с социалистическата идеология, по-конкретно фризове и други декоративни решения, които всъщност директно асоциират сградата с властта на партията държава. Това са петолъчки, сърпове и чукове. Своите 40 000 квадратни метра трябва да побере ядрото на партийната администрация, тъй като партията държава има много чиновници, това са хора с различни задължения, но общо взето тук в сградата работи една голяма част от партийния апарат, тук съхранява архива на Българската работническа партия, после комунистическа. Идеята е всъщност тези сгради да потискат минувача, да влушават авторитета на партията държава, да карат човек да се чувства незначителен пред историческата сила на тази промяна и на този режим, който е установен в България. Тази система не съществува, трябва да опровергаем ширещите се подозрения, че тези тунели ги няма. Те поетапно всички са закрити, но идеята е била да има бърз достъп до намиращите се тук в зоната бункери.